Здравейте, уважаеми зрители! Въпреки тенденцията новоизлекуваните да са много повече от заразените с COVID, въпросите около пандемията не секват. Ето днес и през последните дни въобще, пощата на Питай БНТ е пълна с вълненията ви относно кризата и онкоболните, които по един особен начин гледат на пандемията. Ще задам въпросите ви, пристигнали на Facebook страницата на предаването, както и на нашия имейл, а вие вече знаете, че даваме още една трибуна за вашето мнение. По време на предаването е отворена пряката ни телефонна линия 02-814-2111. Ще бъде на ваше разположение до 22 часа. Може да се включвате директно в ефир по темите, които ще обсъждаме. Ето кои са те тази вечер. Онкоболните по време на пандемия. Препоръчителни ли са ваксините срещу COVID за хора в ремисия? В рубриката, накратко казано, как ще се отрази преминаването към евро на пенсиите у нас. Питай БНТ ви дават шанса да задавате въпроси на хората, които задават въпроси. Първи пред вас се изправя Драгомир Драганов. Задавайте вашите въпроси на питай@bnt.bg, на страницата на предаването във Facebook или директно в ефир на пряката ни телефонна линия 02-814-2111. От чисто медицинска гледна точка, ние се намираме в чудесна ситуация, но ако тръгнем към крайно разхлабване на мерките, много бързо ще се сблъскаме с големи проблеми, каза главният здравен инспектор тази сутрин по повод намаляващия брой заразени у нас. Все пак, учените са притеснени от нахлуването на новия щам от Великобритания. Никой с точност не знае как ще се развият нещата с него. Притеснени са и хората, но най-вече тези в рисковите групи, каквито са онкоболните. Много са въпросите ви, които пристигат на Facebook стената ни Питай БНТ, както и на нашия мейл питай@bnt.bg. Ще се постарая да задам всичките, но ако искате лично да го направите, можете да се обадите още сега и да се включите директно по телефона. Линията е отворена до 22 часа, а номерът е 02-814-2111. Ако се обаждате от чужбина, не забравяйте да изберете и кода на България 00359, знаете. Ето сега експертите, към които може да отправите вашите питания по първата тема в предаването днес. Тук е изпълнителният директор на онкологичната болница в столицата, доктор Стефан Константинов. Доктор Мартин Дончев, клиничен хематолог от Националната хематология в София е при нас, а посредством телемост от Варна в дискусията ни ще се включи доцент доктор Димитър Калев от онкологичната болница във Варна. Добър вечер, господа! Тък му се успокоиха малко страстите с COVID и сега този нов щам, който нахлува от Великобритания. При нас пристигат много въпроси, както вече казах, доктор Константинов. Пристигат ли при вас и имат ли основание прекомерното притеснение на онкоболните? Имат ли основание да се притесняват твърде много? Първо ще започна с един поздрав към всички български акушер-гинеколози и акушерки, защото днес е бабин ден, да сте живи и здрави. И веднага минавам към темата. Онкологичните заболявания са толкова важни и страшни в съзнанието на човека, че може би те изместват всичко останало, включително и COVID. Разбира се, хората питат, интересуват се, притесняват се, но когато стане въпрос за здравето им и знаят, че има такава диагноза, някак COVID остава на по-задна линия. Що се касае до новия щам, освен до сега, че е известен, че с по-голямата си за възможност да заразява, той е подвластен на всички други мерки, които са и стария щам. Тоест, ако ние спазваме всичко това, което сме спазвали като преди, като ограничителни мерки, дистанцията, носенето на маски и така нататък, може му се противопоставяме. Ето една хубава новина, която казвате. В никой случай не мога да кажа, че за да забелязвам някаква психоза или огромно притеснение, при нас просто не е намалял приема на пациенти и не мога да кажа, че това стряска хората. Чудесно. Имаме зрител на телефона. С интерес ви слушам. Господине. Добър вечер. Слушам ви. Добър вечер. Добър вечер. Казвам се Иван Димитров от София. Имам онкологично заболяване от 2 години. В момента съм в ремисия и мога просто такъв... редно ли е да се вакцинирам?
или е по-добре да изчакам, когато излезнат и другите ваксини, защото специално за онкоболните няма никаква информация. Особено за тези, които, да кажем, са в ремисия. Благодаря ви за въпроса. Доктор Дончев, може би вие ще отговорите. Да. Все пак, може би е необходима една малко по-голяма информация точно какво е онкологичното заболяване, точно за какво става въпрос, каква химиотерапия е била приложена, кога е спряна, оттам нататък, колко време е ремисията, пациента боледувал ли от COVID до сега, не е ли боледувал. Това са въпроси, които са изключително важни и тези въпроси по-скоро се решават в един разговор с личния онколог или с личния онкохематолог, който проследява цялото заболяване. Това е изключително важно. Разбира изключително се. Важно е. Тази информация трябва да бъде събрана. Принципно да, ние всички лекари сме за ваксините, но всичко трябва да бъде преценено много внимателно. Добре. Започвам с въпросите на зрителите. Яна Сакарева пита. Моят въпрос относно темата за онкоболните. Ще има ли ред, по който ще се вакцинират онкоболните и достатъчно надежни ли са тези ваксини за тях? Тоест, знае ли се дали ще имат странични ефекти? Към вас, доктор Калев. По отношение на вакцинацията при онкоболни, аз бих искал да внеса следното пояснение, което е свързано с научните доказателства и с препоръките, които се дават от експерти на високо ниво, например в препоръките на Европейската медицинска асоциация. Ракът е рисков фактор, но в същото време трябва да се отчита, че той е имуносупресор, т.е. при него имаме така наречената карцином-зависима потиснатост на имунитета. В нито едно проучване, което касае използваните днеска ваксини, не е използвана група с имуносупресия. Тоест, доказателствата за ефективност на ваксините при имуносупресирани, респективно при онкологични пациенти, са изключително незадоволителни. От Какво друга страна, искате да кажете? Обяснете човешки език, така че всички да могат да разберат. Да се вакцинират ли хората в ремисия? И кога е добре да се направи това? Не, аз исках да изтъкна всички тези доказателства или по-скоро липсата на доказателства за нужда от вакциниране при онкологични болни. Всички експерти препоръчват вакцинирането с много ниска степен на доказателственост, така че ако питате мене, аз на никой онколог, който мисли с основанията на медицината на доказателства и на никой мой пациент не бих препоръчал вакциниране. Вие съгласни ли сте с мнението на доктор Калев? Нека да кажа следното. Всяка държава си има план за вакцинация. И в нито една държава до сега не съм видял на първа линия да са примерно онкоболните или хората с много хронични заболявания. Общо взето насякъде се започва с медицинския персонал. Защо? Защото трябва да има някой, който да лекува тия хора. Някой, който трябва да е здрав и който да не ги заразява. И това е логиката. Специално за България, ако не се лъжа, онкологично болните попадат в четвърта. Ние имаме пет групи, нали, степени, в които ще бъдат хората разпределени. И това са заедно с хората над 65 години. Тоест, надявам се, че до времето, когато се опре, нали, въпроса дали се вакциниран онкологично болен човек или не, ще имаме повече доказателства и ще може да вземем по-сериозно мнение. Но много е важно да кажем следното. Една ваксина, когато се направи, организма трябва да може да направи имунитет. Сега, ако този човек е в момента на някаква терапия, която му намалява имунитет или самото заболяване, той няма да реагира добре. И какво значи? Ако един човек каже, аз съм онкологично болен, но той всъщност от 4 години заболяването му не прогресира, неговия профил е като на всеки, който е на същата възраст, т.е. абсолютно ще бъде приложено както към тази възраст. Но обратно, ако той до вчера е бил в болницата и му е правена химиотерапията, ние ясно ще му кажем, съжалявам, не сте подходящ. Ако на него му се налага след 2 седмици да му се прави химиотерапия, естествено, че ще му кажем, че не е. Но ние пак избързваме малко,
нито в България, в България може би най-малко, нито в други държави по света, този въпрос не стои в момента на дневен ред и се надяваме, че ще имаме повече доказателства, за което каза професора, към момента, когато това нещо стои пред нас. Разбира се, но, хората пък с това с такива заболявания питат и за тях това е. Те трябва да се пазят от вируса. Това е най-важното, да се пазят от вируса и ние да ги пазиме като лекари. И това нещо, ако го правиме, ще дойде момент, когато определена група от тях ще им бъде предложена ваксина, но това вече ще бъде много конкретно в зависимост от заболяването, стадия и какъв е плана, какво се очаква да се случи. Въпрос току-що дойде на Фейсбук стената ни от Мариана Златкова. Преди 2 години съм оперирана от карцином на млечната жлеза. Дали е подходящо поставянето на ваксина, доктор Дончев? Пак не става ясно. Да, опериране при 2 години, но след това провеждана ли химиотерапия, кога е завършена химиотерапията, на този въпрос няма как да се отговори еднозначно. Няма как да някой да очаква с тази информация. Трябва да ви получи конкретен отговор, нали разбирате? Обърнете се, драга Мариана, към вашият лекуващ лекар. Въпрос от Фейсбук от Поля Христозова. Следва ли онкоболни и онкохематологично болни в ремисия да бъдат вакцинирани? И ако да, с кой тип вакцина? На основата на РНК или с векторни вакцини? Сърдечни благодарности, впрочем, към доктор Мартин Дончев, тъй като в резултат на неговата компетентност, най-вече благодарност и човечност, 3-та година съм в ремисия. Благороден човек сте, казва нашата зрителка. Да. Поля Христозова има абсолютно резонен въпрос. Тя се притеснява, разбира се. 3 години ремисия. 3 години ремисия. На практика тя е здрава. Като всеки един от нас здрав човек. От тук нататък ние ще проследяваме. Това е наш ангажимент, наша грижа. Ние в момента смятаме, че това е един здрав човек, който, както всеки един от нас, може да се разболее, разбира се, от COVID. Може и да не се разболе. Има ли значение коя ваксина ще си постави тя? За мен лично, за в момента не мога да кажа, не мога да фаворизирам никой от ваксините. Това са ваксини. Няма значение дали е онкоболен. Аз смятам, че до сега излезете резултати показват една изключително сходна и висока ефективност, която е над 90%. Опитваме да ухванем проблема в цялата му същност и в цялата страна. Имаме репортаж от Благоевград, благодарение на колегите ни от телевизионния център там. Сега ще стане ясна картинката и в по-малките градове. И защо на болни хора там се налага да пътуват до столицата, където също срещат осложнение в лечението. Нека да видим. В онкоболницата Свети Мина в Благоевград се лекуват болни от онкологични заболявания от цялата Благоевградска област. Много от тях избират и предпочитат да проведат тук химиотерапия и лъчетерапия заради по-голямата близост на родните им места до областния град. Въпреки страха от коронавируса, онкоболни жени от Гоце Делчевско избират да не прекъсват лечението си. Може да отложа, ако от болницата ми се обадят. Иначе аз по мое решение не. То би било в мой ущърб. Има някакъв малък страх в нас, но все пак се притеснявам за лечението и предпочитам да идвам и съм спокойна. В ситуацията на пандемия от коронавирус огромен проблем в лечението на онкоболни се оказва недостигът на лекари и специалисти. Заради липсата на хематолози в Благоевградската онкоболница са се ограничили само в лечението на солидни тумори. Заради това много често пациенти от Благоевград и областта с хематологични онкозаболявания са лишени от навременно и качествено лечение. То не само при нас, то в града има един специалист с тази специалност и той е в пенсионна възраст. На пациентите с злокачествени заболявания на кръвта им се налага да се лекуват в лечебни заведения в столицата. Те обаче не разполагат и с лесно достъпна информация за специализираните болници. Това понякога води до осложнения и фатален изход от заболяването. Защо се налага хора от провинцията да идват да се лекуват тук? Защото сме малка държава и провинцията, за която говорите, е на 40-50 км от София и аз не виждам въобще драма. Темата, между другото, няма общо с COVID-а и по-скоро е въпрос на здравна политика и на това, което се случва.
Но не мога да влезна в този така много минорен репортаж, защото мисля, че от Благоевград не е проблем, особено по магистралата, да се дойде до София. Такива неща се случват в много държави. В много държави има концентрация на хората в големите градове, остават без лекари. И в един момент е много по-разумно наистина ние да ползваме една такава концентрация, лечебни заведения, където много се работи, има много голям опит, отколкото лечебно заведение, където има един единствен човек и то на пенсионна възраст. Това предполага към по-чести грешки, по-големи трудности, но това няма общо с онкоболните. По-скоро, когато има такива ситуации, хората трябва да са информирани. И днешно време почти всяка болница има сайт, телефони, начини за комуникация. Така че не мога да кажа, че имаме големи кусури в здравеопазването, но това, че някой да не знае къде има болница и не може да стигне до болница, така, струва ми се, че малко сме по-черногледи, отколкото трябва. Добре, да задам сега следващия въпрос към доктор Калев. Той дойде на нашия имейл и е от Тодор Пенков. Ако разбера, че съм болен от COVID, по средата на химиотерапия, какво да правя? Обикновено препоръките са следните. Ако пациентът е в амбулаторни условия, той първо трябва да се самоизолира, дори от своите близки, след което, второ, той трябва да установи връзка с своя онколог, който трябва да прецени симптомите. Но самата химиотерапия трябва да бъде спряна, като при всяка остра инфекция, след което, след излекуването, може да бъде рестартирана след около 3 до 4 седмици. Благодаря ви. Нелия Танасова пита. Относно ваксините бих искала да попитам дали предизвикват стерилитет, защото има и такива тези и изобщо във връзка с какви заболявания не се препоръчва поставянето на ваксина. Аз като гинеколог мога да кажа, че няма такива данни. За пръв път това го чувам. Чувал съм за чиповете за поставянето и там трябва да разочаровам хората. Няма чипове. Аз лично поне съм от 10 дена първата доза ми е направена. Не мога да улавя мрежите на мобилните оператори и не съм забелязал нещо с организма ми така да стане. Хората около мене също не отчитат някакви странични влияния. Така че, нали, с шега отговаряме на този въпрос, който може пък да е шега, защото аз стерилитет с ваксините. Все пак трябва да се стъпи на някакви научни данни. За сега няма би такива научни данни, да, разбира се. Момичета, не ползвайте ваксините като контрацептив. Добър съвет давате. Станка Илиева ви пита. Имам 3 онкооперации през 98, 2001 и 2007. От последната операция съм на проследяване в онкодиспансер София, но живея в провинцията. През 2020 се установи и се лекувам от периодот на Хашимото, а от 2019 от осложнена хипертония. Кой лекар трябва да установи дали да се вакцинирам срещу COVID? Какви изследвания трябва да ми се направят, за да се установи моментното ми здравословно състояние? Личният лекар? Категорично. Личният лекар и евентуално, разбира се, консултация с ендокринолог, за да се установи дали в момента тироидът на Хашимото е активен. Имам предвид дали ние говорим за така нареченото елтироидно състояние. Т.е. дали хормоните са нормални, дали терапията върви в съответния план. И оттам нататък смятам, че няма да има проблеми с вакцинацията. Разбирам, че имаме и зрители на телефона. Благодаря ви за интереса, уважаеми зрители. Нека сега обаче да видим един кратък видеоразказ, който е силно свързан с темата, която коментираме тук в студиото. Нашата зрителка Майя Стоилова от София, която е в ремисия, наскоро преболедувала COVID. Как се е справила тя с цялата тази ситуация? Нека да видим и ще продължим да говорим. Здравейте. Казвам се Майя Стоилова и съм от София. От 12 години съм диагностицирана с рак на гърдата. В момента съм в ремисия вече втора година, след втория рецидив. И през месец ноември към 18 бях диагностицирана с COVID след положителен антигенен тест. Симптомите, които имах, първоначално бяха лека хрема и малко кашлица. Изчаках един ден, обадих се на личния си лекар.
Отидох веднага в лабораторията, направиха ми теста и с резултата отидох при него и той ми изписа само витамини, каза да си следя температурата. Ако ми се появи кашлица, затруднено дишане, да му се обадя. Мога да кажа, че в много лека форма премина моята вирусна инфекция COVID. Искам да кажа на всички онкоболни, че не трябва да се страхуват, не трябва да се плашат. А при всеки един симптом, хубаво е да се чуват с личните лекари. Те са запознати с тяхното състояние и веднага могат да им помогнат или да ги насочат към онколог или онкоотделение или онкоболница. Имам въпрос към гостите от студиото е повече да се желае специално при нас тези, които сме претърпяли операции, които сме в ремисия и имаме нужда от повече рехабилитация. Аз специално се нуждая от такава и ще е хубаво да се помисли за повече рехабилитация след операции, след няколко месеца след операции, ако трябва да се продължава тази рехабилитация. Като бивш здравен министър, може би да коментирате, възможно ли е да се осигури повече рехабилитация на онкоболните, преболедували COVID? Като бивш мога да кажа, че е възможно, но като настоящ директор на болница за активно лечение, ще кажа, че е много трудно да го направим в такава болница, която се лекуват активно хора, нали, излизат. Но има болници за рехабилитация, така че това въпрос е към тях. И дали ще бъде за преминали през COVID или за други, нали, това е изцяло там. Но пък от друга страна, точно тези болници в момента може би бяха най-пострадалите от всичките ограничения, защото ето нашата болница занимава се с онкологични случаи, хората не си отлагат онкологичното лечение и го започват. Но една рехабилитация може да бъде отложена и тя се отлага и страдат тия болници. Тоест големи удар беше точно върху тях. И точно за момента, може би, хората трябва да проявят разбиране, че не е най-добрият момент за рехабилитация. Вече са разрешени плановите дейности, така че и стана, но когато беше пика, да, беше резонно, нали, да има някакво ограничение. Към вас един въпрос, доктор Калев, от Снежана Велкова, извинявайте. През февруари 2020 ме оперираха от рак. Себацен, карцином на долния клепач на дясното око. В момента провеждам изследвания, но по всяка вероятност имам метастази. Въпросът ми е да изчакам ли да ми дойде ред за ваксина преди евентуални терапии или операция, да се ваксинирам ли въобще? Аз мисля, че отговорих с по-предното си изказване. Аз не бих препоръчал вакцинация на никой онкологичен болен, но тук, независимо от това, дали е в момент на активно лечение, преди него или след него, според официалните данни и препоръки, няма никаква разлика. С други думи, пациента може да се вакцинира и преди, и след, дори и по време на всякакъв вид антитуморно лечение. Велизара Станимирова Димитрова пита, трябва ли да се правят предварителни изследвания преди имунизация? Въпросът е резонен. Към кого е въпросът? Към доктора Дончев, извинявай. Въпросът е резонен. Лично аз бих препоръчал, ако пациентът съответно е боледувал, поне да провери така наречен титър на антитела, дали съществуват тези антитела. Защото все пак, в крайна сметка, може да се окаже, че той не знае, че е боледувал. Има пациенти, които боледуват безсимптомно. Хубаво е да се провери, защото има все пак препоръки за сега, които казват, че между боледуването от COVID и поставянето на ваксината трябва да има известен период от време. Между 4 и 6 месеца. Имаме зрител на телефона. Сега мисля, че е към вас, доктор Дончев. Слушам ви. Чувате ли ме? Да, чувам ви. Добър вечер. Аз съм доктор Васил Топалов, първият кардиолог на Чирков. Понеже съм на антикоагулантна терапия, срещна съобщение, че хора, които са на такава терапия, не бива да се ваксинират. Никъде не можа да намеря обяснение на това съобщение. Имате ли някаква представа? Да. Въпросът е, че вероятно се касае за мускулната инжекция, която е в момента на... Не, синдром.
Не, не. Това са редовните. Знаете, когато си на синдром, трябва да избавяте мускулна инжекция. Ваксината се прилага мускулно. Това е проблем, но той се решава изключително лесно с известно спиране на терапията ден преди това. След това схемата се продължава, така че не мисля, че трябва да се притеснявате от тази гледна точка. Не е свързано с ваксината, а с самото оборудване. Не, това е мускулното приложение. По време на синдром не се прилагат мускулни манипулации, за да не се получават мускулни хематоми, т.е. кръвоизлив. Надявам се, че разбрахте отговора, доктор. Забравих името ви, прощавайте. Но въпрос от Симона Крайчева от Шумен. Доктор Калев, как успявате да опазите онкоболните от COVID заразата във вашата болница? Превенцията се извършва с спазване на всички нормативи според документите на Здравното министерство и на РЗИ. Това са общоприети мерки. Но ако искате един интересен факт, в нашата болница през последните 3 месеца на пандемичната обстановка при преминали около 200 пациенти през отделението по медицинска онкология са регистрирани само 2 с заболяване от COVID без регистрация на смъртност, което е около 1%. За разлика от световните данни, които съобщават в метаанализа до 26% смъртност, и затова съм твърде скептичен към тях. Въпрос от Драгомир Савчев. Моля и тримата лекари да кажат, според тях чисто професионално, редно ли е в онкоболница да се отварят COVID отделения? И как да бъда спокоен и сигурен, че онкоболните са защитени максимално, когато отиват в болницата? Доктор Константинов. Така поставения въпрос мога да се отговори много кратко и се каже не е редно. Защо? Защото едното е хронична болест, другото е заразна болест, но винаги когато говорим за някакво действие, трябва да видим в какъв момент е направено. Отворени бяха такива структури в момент, когато държавата беше запълнена, всички целият капацитет беше запълнен и когато пациенти, които дори при нас, аз не мога да се похваля с такива добри резултати, при нас наистина първите такива хора с COVID се появиха есента, късната есен, но те се явяват и ние трябва да ги изолираме и ние трябва да имаме такъв сектор и когато няма никъде къде да ги пратиме, нали, някой трябва да ги поеме, така че когато се появиха тия неща, тия сектори COVID-и, те просто трябваше да отговорят на една обществена необходимост. Между другото, големия проблем с тия сектори е да им намериш персонал, първия проблем да работи. Втория проблем е този персонал на хората с COVID да осигури качествено лечение и особено когато има нужда и от реанимационни мероприятия. И чак на трето и четвърто място мога да кажа опасността от инфекция, която много се преекспонира. Ама нека да сме наясно, COVID-а не е особено опасна инфекция. Това не е ебола, това не е чума или нещо друго. COVID не може така да си вървиш по улицата или в полето и понеже вятъра духа от близкия град да го хванеш там. Имали сме случаи, когато сме имали пациент в една стая, когато установяваме, има температура, правиме тест, установяваме, че е с COVID, но той е бил в контакт с още 3 души в тая стая и нито един от тях след това не излиза. Тоест, нещата са много индивидуални и не са чак толкова страшни. Да, малко е като руска рулетка. Ние все още не знаем защо при един човек се получават тежки усложнения, а друг го кара без и да разбере. Вероятно ще се окаже, че има модификации в рецепторите, че някои хора имат поначало нечувствителност към този вирус. Това ще го изясним те първа и ще може с тестове да определяме кой може да му стане нещо много лошо и на кой няма никаква опасност. Но, пак казвам, ние имахме такава структура и нямахме никакви проблеми и хората не трябваха по никакъв начин да се притесняват. Така че, към момента нямаме човек в нея. Наистина от седмица, 10 дена нямаме нови случаи. Знаеме, че не е редно. Едва ли някой, който е разпоредил това нещо, е мислил, че прави някакво много хубаво, но ситуацията беше така, бяхме поставени в ъгъла. Що сме били обаче в ъгъла и защо нашата здравна система се задъха при еди колко си броя, при положение, че имаме най-големия брой болници, на едно от първите места сме по лекари, нали, брой на глава от населението,
поне така се водиме, нали, не казваме нали, на кой на каква възраст е. Нали, това е вече наистина много сериозен политически въпрос, ама той не е от вчера, от днеска, не е и от лятото или от преди. Но вие пък го поставихте. Аз пък ви благодаря за това гостуване. Според мен бяхте полезни на нашите зрители. Благодаря ви много за това гостуване. Това е финалът на нашия разговор. Искрено пожелаваме на всички хора да преминат бързо през това изпитание. Час по-скоро да бъдат много по-усмихнати и здрави в идните години. Наша зрителка изпрати питане. Интересува се с нейната пенсия от 300 лева, когато премина в евро. Дали ще може да си купува същите неща с пенсията и в евро? Много ще зависи тази пенсия в евро тогава, дали ще остане наистина 300 лева. Ако силно и пожелавам към този момент тя да се е повишила и ако още повече и курса, по който България ще приеме обмяната в, и приемането на еврото като официална валута, остане непроменен, така че формалният отговор на въпрос е най-вероятно да. Но ако трябва да погледнем малко по-реалистично на настоящата картина, икономическа и това, което се задава близките няколко години, се опасявам, че почти всичко, с което сме свикнали, ще започне да става все по-трудно достъпно и оттам по-скъпо. Затова твърде вероятно цените на стоки и услуги в България, особено тези, които зависят от вносни суровини, тези, които зависят от държавно регулиране, няма да поевтинеят. Най-вероятно това, което ще поевтинява, са най-скъпите неща. Защото отдавна, да кажем, в България хората са свикнали и цените на имотите, на автомобилите, на някои скъпи и луксозни вещи, отдавна са в евро и като че ли, според мен, бързия или по-простички отговор на въпроса, скъпите неща ще поевтинеят, но евтините ще поскъпнат и ако не се променят доходите на хората, в частност пенсиите, много вероятно да има затруднения, ако няма промяна и в социалната политика, която зависи вече от институциите. Кои стоки според вас ще поскъпнат за следващата една година или след преминаването ни в евро? Моите основни опасения са, че комуналните услуги, тези свързани с енергийните нужди на хората, няма как да поевтиняват заради силно неефективната ни система и все по-скъпите суровини. А стоките за бита, храните, може би някои дребни ежедневни консумативи, в някаква степен това, че ще приемем еврото, ще позволи далеч по-лесното сравнение на влизане на стоки, които и в момента в Европа струват по-евтино, отколкото са в България. Така че ще има двустранен ефект. За някои стоки от първа необходимост сигурно ще има много повече лесна конкуренция. Там надявам се и по-добри условия и цени. Но за тези, които не зависят от свободния пазар, от регулирания, а именно това, което държавните регулатори трябва да следят за доставките на вода, на парно, газ, електричество, там едва ли ще става по-евтино. А според вас как се обяснява този двоен стандарт в цените? В Западна Европа храните са с по-ниски цени, а същите такива храни у нас са по-скъпи. Аз бих казал, че най-вероятно е комбинация от много силния такъв прагматичен подход, който имат тези общества и защита правата на потребителите, които не стават с закони, санкции и наказания. Хората търсят най-доброто качество и най-добрите цени и твърде вероятно тези, по които им ги предлагат, да се стараят много повече, отколкото в България, защото в известна степен липсата на сериозни правила и регулации за някои от дейностите, които се упражняват в България, води до там, че на пазара може да се намери и много хубаво, и много некачествено предложение за една и съща цена. И много често хората плащат за нещо, което дори не струва и това, което е обявено на етикета. Та липсата на силни санкции за нелоялните търговци и производители води до там, че ние купуваме скъпо некачествени неща. Това беше рубриката ни накратко казано. Въпросът беше зададен от нашата редовна зрителка Мадлена Александрова, която се обади в нашата редакция. А това е Питай БНТ. Единственото предаване в българския телевизионен ефир, в което въпросите задавате вие. Освен на Facebook страницата на предаването, както и на нашия имейл питай@bnt.bg, вече можете да питате директно по телефона експертите в студиото. Пряката ни линия е 02 800
214-2111, ако се обаждате от България. Ако обаче се обаждате от чужбина, наберете, знаете, 00359-2814-2111. И още нещо ново предстои в предаването. Вижте какво е то. Питай БНТ ви дава шанса да задавате въпроси на хората, които задават въпроси. Първи пред вас се изправя Драгомир Драганов. Задавайте вашите въпроси на питай@bnt.bg, на страницата на предаването във Facebook или директно в ефир на пряката ни телефонна линия 02-814-2111. Забравете за Джеймс Бонд. Британия има вече нов любим агент. И той се казва Том Хидълстън. А Хю Лори е един от най-великите филмови злодеи. Кои са големите играчи в света на световния шпионаж и тъмните сделки? Открийте отговора в спиращия дъха шпионски сериал «Нощният управител». От 22 януари от 22 часа по БНТ 1. Шипки. Нови технологии и големи мечти от Трявна. Роботи на полето. Мисия възможна в Сърбия. Гледайте Европейци. Предаване за смелите. Тази събота след централните новини. Вече ви съобщих, че зрителите на БНТ ще имат възможност за много по-директна връзка с гостите на предаването, към които пряко могат да отправят питанията си. Също така и не на последно място, зрителите много по-активно ще участват в формирането на програмното съдържание на телевизията Майка, що се отнася до филмите, които искате да гледате, музиката, която искате да слушате или пък дори и туристическите забележителности, които се надявате да видите през екрана на Българската национална телевизия. В миналия брой на предаването на сайта на БНТ поставихме анкета, в която ви попитахме кой филм искате да гледате в българската киновечер на 31 януари. И ето, сега виждате, почти половината от гласувалите са избрали Комбина от 1982 година, сценарист Владимир Ганев, режисьор Никола Рударов. И разбира се, ще гледате филма, щом пожелахте това, в неделя, 31 януари. А сега, за да възбудим интереса ви, още повече ще ви припомним една от култовите сцени от лентата «Вижте». Идиот! О, милицията ли? Ало! Не забравяйте, че именно БНТ е думът на българското кино. И в тази връзка ще ви кажа още нещо. И предстоящият уикенд, 23 и 24 януари, каналът за образование и култура на обществената телевизия БНТ 2 е подготвил програма, в която ще излъчи любими на поколения и превърнали се в емблематични български филми. Можете да станете състезатели в най-приятния маратон, в който всеки участник е победител. 23 и 24 януари БГ киномаратон по БНТ 2. Със следващия ми гост обаче не може да се състезавате, защото той отдавна е в телевизионния вихър и като боен кон безпрекословно е отдаден на призванието си. В новата ни рубрика «Въпроси към хората, които задават въпроси», срещу вас застава Драгомир Драганов, известен още като Драго Чая, Драго Цирка и даже Драго Питай БНТ. Здравей, Драго! Добра вечер! Как се чувстваш от другата страна на барикадата, когато си гост в предаването?
Нескромно ли звучи, ако кажа, че се чувствам като у дома си? Все пак по-голямата част от живота ми премина в БНТ и продължава, слава Богу, да преминава. Това е моят дом. Без тази телевизия, без хората в нея, без тези оператори, които в момента ни следят, аз нямаше да съм това, което съм и животът ми нямаше да бъде толкова цветен. А може би БНТ 60 нямаше да бъде това, което е, без водещ като теб. Имаме много въпроси в тази връзка. Знам обаче, че имаш да съобщиш във връзка с БНТ на 60 новина, която зрителите още не знаят. Преосмислянето на Златния фонд на БНТ в 60 минути продължава. Кампанията набра такава неочаквана, може би, за всички нас от екипа Скорост, че когато беше логично да спре, тя всъщност се радваше на огромен зрителски интерес. Рейтингите показват, че този интерес не просто не спада. Последните няколко предавания, които подготвихме специално за зрителите в навечерието на коледните и новогодишни празници и ги изпълнихме с много емоция, с много смях от старите ленти, запазени в архива на телевизията, имат толкова висок рейтинг, че ни предизвикаха да подаряваме в края на всеки месец от тази година по една среща с любимите на зрителите български песни. Ще посвещаваме последната неделя на месеца на някои от некоронованите крале на българската песен и разбира се, първата е посветена на най-големия, негово песенно величество Емил Димитров. Емил Димитров. Един вълшебен чук на лошите напук, да имам този чук. И всички лоши хора ще удрям по главата, да станат по-добри, добри, да има мала чук. О-о-о, на лошите напук. Колко актуално звучи и днес. Вие се познавахте с Емил Димитров, привилегия, която не всеки от нас притежава. Така, и това е един от най-големите шансове, които съдбата ми подари. Нещо свързано с спомен, който сега можеш да споделиш? Най-големият комплимент, който съм получавал за своя сценична изява. За всички години, в които дръзвам да се изправям очи в очи с публиката не само на екрана, но и на сцената. Беше концерт, организиран от Йорданка Христова, в чест на Емил, защото той беше на сцената. Говореше много трудно, не можеше да реагира дори на огромната вълна от любов, която го заливаше от зала едно на НДК, претъпкана до краен предел. На сцената бяха мега звездите на популярната култура. Цяло чудо беше, че аз попаднах сред тях. Тогава предаването Чай, което водех, се ползваше с изключителен авторитет и моите първи певчески опити бяха стимулирани не от кой да е, от Лили Иванова. Емил Димитров успя да издърпа микрофона от ръцете ми, когато отидох да му поднеса цвете, след като изпях песента му «Нашият сигнал» и каза развълнуван: «Право, драго!» Това е най-големия комплимент, който някога съм получавал в живота си за сценична изява. Да видим сега какво ще получиш. Имаме зрител на телефона. Здравейте! Здравейте! Имам въпрос към вашия гост Драгомир Драганов. Драго, ако можете да избирате в кое от трите предания да бъдете водещ, питай БНТ Чай или БНТ на 60, кое най-много ви харесва от трите и защо? Благодаря ви за въпроса. Всяко едно от трите предавания има своето място в живота ми. Казват, че последната любов е най-силна. Аз не зная коя ще бъде моята последна любов, но сега обичам най-много от всички тях БНТ на 60. Защото ми дава шанс да преосмисля не само собствения си живот, не само детството си и младостта си, не само първите си стъпки в телевизията, но и живота на поколения българи на границата на два века, на границата на две политически и социални системи. Дава ми шанс да се срещна отново и отново с своите кумири от сцената, от екрана, да припомня на зрителите хората зад кадър и лицата на моята телевизия. Така че няма да се поколебая. Чай е нещо, без което... Драго, Чая нямаше да го има пред вас. Чай е предаване, което разчупи стереотипите тогава и се помни до днес. Нещо, което ме радва, макар че съвсем скоро една млада журналистка в друга телевизия ме попита: защо ви наричат Драго Чая? Което значи, че е време да се замисля за ново авторско предизвикателство.
Въпрос от Г. Станкова. Здравейте, господин Драганов. Преди малко видях реклама по БНТ. Питай тези, които питат. Реших да се обърна точно към вас, защото с голямо удоволствие гледам предаването БНТ на 60. Особено се вълнувам, когато пускате кадри от Златния Орфей. Въпросът ми е, дали е възможно да излъчите един Златен Орфей от край до край? Това ще бъде празник за мен. Сигурна съм и за много други хора. В Златният фонд на Българската национална телевизия, разбира се, се пазят цели издания на фестивала, но по-скоро записи на цели конкурсни вечери или цели рецитали. Не мога да гарантирам, уважаеми зрители, че са съхранени в перфектно качество, необходимо за повторно излъчване, цели издания, цели годишнини на Златният Орфей. Но много скоро очаквайте Българската национална телевизия да повтори по предложение на екипа ни 7 серии от историята на фестивала Златният Орфей, всяка от които завършва с рецитал на най-големите звезди и гостували на Орфея. Ще ги припомним и в нашето предаване БНТ на 60. Интересно. Имаме един видео въпрос, който дойде преди малко от наша зрителка Катя Станчева. Тя е голяма твоя почитателка. Нека да го видим. Здравейте! Много харесвам Драго и неговото предаване БНТ на 60. Интересно ми е обаче да науча повече неща от кухнята, като например, коя е най-трудната част от работата ви, защото знам, че не всичко е песни, танци и сладки приказки. Благодаря! Благодаря ви. Най-трудната част от работата по предаването пада върху плещите на нашия режисьор Станислав Терзиев и ако... предаването трябва да раздели успеха си. На мен ще се паднат едва 30%, 70% от заслугите за успеха на предаването, за цялостния подбор на кадрите, за пастротата на емоциите, които предизвиква предаването, са заслуга на Станислав Терзиев и неговата почти денонощна работа в апаратната. Разбира се, целият екип от колеги, редактори, с които подбираме кадрите от Златния фонд, колегите, които дигитализират някои рулони, които се налага дори да разпрашаваме, за да припомним на зрителите очаквани от тях събития и случки от далечното и по-близко минало. Добре. Така че това е най-сложната част. Онова, което остава, за съжаление, зад кадър. Най-тежката част. Николай Минчев те пита. Може ли Драгомир Драганов да бръкне в архива на БНТ и да пусне в предаването БНТ на 60 или друг предаване, примерно, известни певци заедно снимани в дадено студио или им взимат интервю? Примерно Лили Иванова и Емил Димитров заедно снимани в студио някое на телевизията или други двама, Невена Коканова и Филип Трифонов, например? По-скоро бихме могли да разровим фотоархива на телевизията, в който се крият подобни кадри. Разбира се, за нас няма заключени врати. Всичко, което можем да покажем, ще бъде показано. Всичко, което, разбира се, е с подходящо за показване качество. Така че очаквайте изненади, очаквайте и неочакваното дори. Въпрос от Танас, по-скоро виждам, че е коментар. Танас Атанасов казва: браво, страхотен събеседник. А Стефанова пита: ще има ли Евровизия? Да, разбира се, че ще има Евровизия и тази година организаторите от EBU, които вече успяха да реализират изключително успешно детската Евровизия, може да проследите в интернет как стана това, твърдят, че Евровизия ще има, дори да се наложи конкурса да се проведе онлайн. А така, Мира Макрева, Макрела. Ще може ли за децата предаването Милион и едно желание? Ние винаги с огромно удоволствие показваме откъси от Милион и едно желание, защото аз лично имам Милион и едно желание да показвам във всеки един брой на БНТ на 60 любимите ми кака Лили и кака Лара. Зорница Йорданова. Спомням си Драго, когато беше водещ на чай. След него много опитаха, но не им се получи така истинско. Защо според теб? Бяха наивни години. Днес същото предаване ще изглежда нелепо. Тогава ние правихме много неща за първи път. Включително и това да направим първото предаване на живо от всички студия на телевизията. Първото предаване, което се излъчи едновременно по две телевизии, защото тогава, в онези години, телевизиите бяха само две. Беше революция. Разменихме се с колегите от Нова телевизия, Ники Донов и Искра Ангелова. Те дойдоха в студиото на чай, а аз в тяхното студио. По-късно Искра дойде и в
нашата телевизия. Колко години продължи чай? 8 години, но продължава да ме наричат Драго Чая. Вече два пъти по 8, вече толкова години го няма на екран чая, но аз и останах. Драго Чая. Виж, сега ще ти припомним как изглеждаше тогава. Време е за още един пирон в програмата. Една сензация, която ви обещах още в 8. Интервю с вампир. Репортаж на Мира Добрева, който на мен лично ми дава повече основания за сълзи, отколкото за смях. Вие от 9 години ли сте мъртви? Така се води от 93-та година, от 9 август. Да, умрях. Жив съм, но не го пожелавам на други. Едно бродене из дебрите на чиновничеството, жалби, молби, в крайна сметка само смях сред приятели на чашка. Но какво да ви кажа, щом съм жив, щом си разговарям с вас, значи съм добре. Не, изумена съм. Бях забравила това. Аз бях репортер в чай. Благодаря ви, колеги, че сте намерили тази изненада и за мен. Да, много съм изненадана. Дойде въпрос от Нушка на нашата фейсбук стена. Нушка Петрова, моля гостът ви да отговори къде и как мога да гледам архивните записи, които се излъчват БНТ на 60. Като гледа БНТ на 60 и, разбира се, в сайта на Българската национална телевизия, където всички наши срещи с любимците от екрана са качени и очакват отново и отново своята среща с зрителите на Българската национална телевизия. И имаме зрител на телефона с въпрос към Драго. Слушам ви. Здравейте, господине. Добър вечер. Здравейте. Добър вечер. Алло? Да. Добър вечер. Иван Петров от Варна. На 59 години. Помня, тъй казвам почти всичко от БНТ. Исках да помоля, гледам неговите предавания, кани хубави гости, добре дискутира, пуска песни, черно-бели от те са най-хубавите. Мъжете Радинска скоро е пускана в завтра бъде. Но да ги пуска малко повече или челите, не знам. Хората искат повече музика. Хората искат повече смях от екрана. Всеки човек иска да си спомня годините, в които е бил млад, годините, в които е танцувал, пял, годините, в които е живял, без да се замисля за това, че живота не е само смях, не е само музика, не е само песни. Слава Богу, ние в предаването даваме шанс да бъдат преосмислени и много други събития, но в никакъв случай не предизвикваме носталгия към едни времена, които не бива да се завръщат. Един пък въпрос, който е контрапункт на мнението преди малко, от Иван Цветанов. До кога ще пускате само стари новогодишни програми в това предаване? Няма ли да обърнете внимание и на нещо по-ново? Всяко нещо с времето си. Ние пътуваме в времето. По-новите неща все още не са добре забравени. Винаги е хубаво, когато получиш изненада, както това, което направи ти с мен преди секунди. Разбира се, че миксираме, пътуваме във времето без да спазваме някакъв ред. Така че, пак казах, очаквайте, продължавайте. БНТ на 60 е предаване на зрителите и то все повече ще бъде на зрителите. Ние очакваме техните желания. Щом искат нещо по-съвременно, ще покажем и нещо, което Българската национална телевизия е заснела през последните, да кажем, 10 или 15 години. Последен въпрос, Донка Герджикова от Плевен. Драго, според теб на кого му е било по-трудно? На водещите от едно време, които не разполагаха с супертехника и със сигурност много са се мъчили, или на вас, съвременните водещи, които имате всичко? На нас, съвременните водещи, веднага отговарям, защото трябва да сравняваме по тях. И имаме зрител на телефона. Последен зрител, слушам ви. Добър вечер. Искам да попитам, тъй като много хора може би не го знаят, особено младото поколение, става въпрос за първия български сериал, който се казва Семейство Калинкови, и аз съм сина на главния герой Мони, който се казва. Здравейте, много ми е приятно да ви чуя. От сълза и смях, за съжаление миналата година почина. Исках да попитам дали има възможност да се излъчи или да кажете кога евентуално може да го гледаме и по Българска национална телевизия.
С огромно съжаление трябва да кажа, че в годините много малко от първите златни ленти, излъчвани в ефира на телевизията, са успели да се съхранят в качествен вид. Имаме само откъслични епизоди от семейство Калинкови и когато сме имали възможност, сме припомнили на зрителите и този незабравим шедьовър, но уви, няма шанс семейство Калинкови да бъде излъчен така, както да може да бъде проследен целият сюжет, целият сериал. Няма как. Аз благодаря на всички зрители, които бяха така активни и проследихме целият разговор с теб. Беше изключително приятно. 2 часа преди твоя 50 годишен юбилей да бъдеш мой гост и може би да бъда първата, която да ти честити и да ти пожелая толкова много усмивки, колкото никога до сега не си имал от тук нататък в живота си. Благодаря ти от сърце. Да станеш на 100 години, за да дойда да ни интервюирам и да напиша и книга за теб. Много ти благодаря за това гостуване, Драго. А вие, уважаеми зрители, може още сега да пишете на Facebook стената ни кое от телевизионните лица искате да попитате и кого искате да видите срещу мен в студиото идния четвъртък. Какви социални теми ви вълнуват също така? Несправедливости, които искате да нищим с експерти и специалисти, пишете ни питай@bnt.bg. С обажданията обаче сме до тук. Пряката телефонна линия е активна само в рамките на предаването. Благодаря ви, че бяхме заедно и днес. Останете с програмата на БНТ и не забравяйте, че няма как да получите отговор на въпрос, който не сте задали. Довиждане!